Какво е да бъдеш унижавана? Какво да бъдеш малтретирана физически, психически и емоционално? Какво е да не зачитат личните ти граници? Какво е да ти вменяват вини, които не са твои? Какво е да живееш живот, който не е твой, а на партньора до теб? Колко от вас се познаха именно точно тук? И това е само една малка част от всичко това, което претърпява и изтърпява една жена, попаднала в токсични отношения, връзка на нарцисисти или така наречените трудни връзки. Мили дами, много добре знам как се чувства всяка една от вас, попаднала в такава връзка. Защото и аз бях там. Смазана, унижена, не знаеща коя съм, не знаеща къде отивам, не знаеща къде се намирам. И именно поради тази причина, тази година, в 2026, моето намерение и моята мисия е да помогна точно на такива жени, които са били в такава връзка или са в такава връзка. Защото, мили дами, знам, че вие нямате нужда от осъждане, от укоряване. Вие имате нужда да бъдете чути, да бъдете подкрепени и да знаете, че в мое лице имате точно такъв човек. Зная, много е трудно да говорим за това. Но ако не започнем да говорим и не започнем да работим върху себе си, за да изградим една наша нова личност, ние няма да можем да излезем от капана на тези връзки. Готови ли сте да направите първата стъпка, а именно да признаете пред себе си, че вие сте в такава връзка?